Президентът на Съединените щати Джо Байден и първата дама Джил Байден посетиха щата Мейн за да се поклонят пред общността на Левистън. Това е мястото, където миналата седмица при стрелба в бар и боулинг зала бяха убити 18 души, а други 13 бяха ранени. Това е най-смъртоносната масова стрелба в историята на Мейн. Властите твърдят, че предполагаемият стрелец, 40-годишния Робърт Карт, е бил намерен мъртъв дни по-късно от очевидно самопрострелване. Знаете ли, докато скърбим днес в Мейн, тази трагедия отваря болезнена рана в цялата страна. Твърде много американци са загубили близки или са преживели травмата от нападения с огнестрално оръжие. Знам, защото с Джил сме се срещали в Бъфало, Овалде, Монтерей парк и Санди Хук. Проблемът е, че нападенията са толкова много, че понякога дори не попадат в новините. Президентът Демократ допълни, че е решен да се бори с неправилното използване на огнестрелни оръжия в страната. Припомняме, че Байден очреди първия офис на Белия дом за превенция на насилието с огнестрелни оръжия, който бе натоварен с намирането на решения и пълното прилагане на знаковото законодателство за безопасност. Той също така настоява за забрана на така наречените штурмови оръжия. Президентът вече посети и други общности, белязани от масови стрелби. Само през последната година такива стрелби е имало в Бъфало, Овалде и Монтерей парк в щата Калифорния.